Здравейте на всички, които гледат това видео. В днешното видео ще ви покажа как можете да си направите коледна декорация. Нещо подобно на това, което аз в момента държа. Разбира се, няма да е абсолютно същото. Ще използвам малко по-различни материали. Всъщност ще опитам да бъда креативна днес и да видя спрямо материалите, които имам, какво би могло да се получи. Надявам се това видео да ви е интересно. Правя това видео, защото има вече няколко запитвания. Следвам да направя украса, която ще е малко по-различна от тази. Ще използвам елементи, които вече имам, т.е. малко като подръчни материали, които аз купих предварително. Смятам да ви преведа стъпка по стъпка, така че да видите, нали, колко лесно е всъщност да направите такава украса. Повечето неща ги има в България, така че мисля, че в този магазин Дъмбо можете да ги закупите и няма да представлява някакъв проблем и вие да си направите нещо подобно вкъщи. Но да, стига толкова приказки, нека да започваме. Така, това, което аз смятам да използвам, е всъщност ето този мък, който купих от супермаркета. Това дърво. Тук са всъщност две, които може би ще ги разделя и ще използвам само едно от тях. Тъй като няма да настигне, предполагам времето, мали, да направя още едно. Тези гъбки, които страшно много ми харесват, не знам защо, но съм явно на вълната гъбки. Може би защото гъбките ми напомнят за гора. И не са много коледни, но пък са червенички и червеното винаги по някакъв начин и зеленото го асоциирам с коледа. Лепило, евентуално ако ми се наложи, някакви остатъчни материали от миналата ми декорация. Ето също още остатъчни материали. Тези, да, светенца, които взе съпруга ми днес. И също така днес като взе този пакет, който съдържа най-различни колонки, шишарки, листенца и така нататък. Също така смятам да използвам ето тази глина, която използвах при първата си декорация. В България също можете да я намерите, в смисъл, че мисля, че продават Дъмбо, нещо това се казваше магазинът. Съжалявам, ако не го казвам правилно, просто не мога да се сетя за него, но там има страшно много различни джунджурити, които можете да намерите, така че има и глина, доколкото си спомням, поне 2 години, преди 2 години имаше глина. Важното за тази глина, тъй като там ми се случи, че глината мисля, че беше стара или не съм много наясна, защото не съм голям специалист по глини, но беше доста твърда и ми отне доста време тя да му мекне в топла вода. Тази глина е много хубава, тъй като дори на стайна температура все още е мека, така че няма да ми отнеме много време да се размекне в топла вода. Другото, което смятам да ползвам, са група клонки. Разбира се, не е толкова много, защото това е прекалено голямо количество, но може би нещо е такова. Така че да, нека да започваме, тъй като със сигурност ще ми отнеме някакво време да ги направя нещата. И ми е доста любопитно този път какво ще се получи, тъй като и аз самата не знам. Така, започваме първо от глината. Трябва ви само нормален нож, за да отрежете. Не се реже чак толкова трудно, в смисъл, особено, както ви казах, ако глината е, как да кажа, прясна. Или поне и по мое лични възнение, така че трябва да отрежете. Получавам някаква не толкова голяма част от нея. Или поне колкото смятате, че ще ви е нужно, ще отрежете толкова. И ще сложа в вече предварително приготвената от мене вода, купа с вода, с топла вода. Така че, за да може тя да се размекне, както може да видите в момента. След като сте сложили вече глината в купата, почвате да я месите, така че да се получи лесна, нещо като пластилин. Т.е. да може лесно да я моделирате с ръцете си. Това може да отнеме малко повече време. Зависи, пак казвам, от глината колко е твърда.
След което отварям моята основа. Искана е цинтетка, тези тързани пластини и пигноти, които ще използвам за сегашната ми декорация. Ето ги. Те са две всъщност. Тази не мога да използвам. Тази ще я използвам. Ето така изглежда. Истината е, че когато слагате глината, трябва да не слагате голяма част от глината, а просто да се опитате тази, която сте сложили, това парче, което сте сложили, да го разнесете равномерно навсякъде. Ето в случая, ето тя е вече почти мека. Малко избързах, но пак ще стане. И за да можете повече да я размахнете и да я моделирате, разбира се, слагате вода, за да стане кална каша. Може да сложите някакви вестници и стари списания, също така това може да помогне на масата. Не се цапа толкова, но в случая моята мушама е доста изхъбена и аз наистина, как да кажа, харесва ми факта, че не се притеснявам, че мога да я унищожа. Въпреки, че глината лесно горе-долу се почувства от мушамата. Не е такъв проблем. Да, всъщност тази част е най-дълга, най-много време отнема, тъй като трябва да се разнесе равномерно глината навсякъде и това става обикновено с доста вода и масажи. Трябва да бъда честен, никога не съм била много добра в труд и творчество в училище. Винаги съм мразила тези часове като малка, защото, както вече ви казах, съм с две леви ръце и един път даже си спомням, когато трябваше да продираме в час. И всички мои съученици бяха супер доволни, обясняваха как самия процес ги успокоява, докато аз малко бях пред нервна криза, защото не ми се получаваше. Въпреки, че майка ми обича да бродира и прави доста неща. Нали, има и гоблини, бродира и покривки и така нататък. Но човек може да изразява себе си по различен начин. И да, това е важното, да си доволен от това, което човек прави. Смятам, че както спорта е важен, въпреки, че за съжаление не спортувам, напоследък, така и само изкуството е важно. Хубаво е човек да е креативен, защото тогава от него се освобождава от всякакъв вид стрес, който го тормози и ползва умът си по различен начин. Така, сега ще сложа мъхът, доста мъх, или мъхът от супермаркета. Този не е цялостен. Ау. Според ми е малко взел ето такъв мък, който не е много. Това е изкуствен мък, който е взел едно върху друго. Така че ако купувате мък или си взимате, просто вземете като един цял, как да кажа, цял парче. Нали, смисъл, това е мъх, който не е от неизкуствен, като то е. Изобщо не знам как ще се получи това нещо, сега като правя. Мисля, че няма да е толкова хубав, колкото това, определено, защото и декорацията ми не е същата, нито дървото ми е също, нито мъха, но ще видим. Но не се отказвам. Смятам да го довърша пък. Крайна сметка, каквото стане. Това, което забравих всъщност да направя, е да измисля къде ще са малки дръпчета, които много ми харесват и как точно ще ги
сложа, може би е така отстрани, ето като ги притискам всъщност, не знам дали виждате, но притиснах тази. Не знам колко се вижда на камерата, но да, имам още което да работи по мъха си, който е ужасен. И сега най-готината част е да видя как се наредя гъбките. Виждате, те имат тези остри крайници, които е лесно да ги забиете всъщност в глината. Всъщност реших да сложа ето така свещ и да я забия в глината, като разчистих малко този изкусен мък. Сложих още едно дърво отстрани, тук, още една къпка и смятам да сложа този будил, но ми харесва, така че да. И може би ще сложа още едно-две неща и ще го оставя така, защото да, смятам, че не харесвам прекалено оттрупаните неща, така че... Но да, тази украса е малко по-семпла, предвид тази, нали. Ето това се получи. Окей, това е всичко от мене. Надявам се това видео да ви е било интересно, също така и ви е полезно. Радвам се, че останахте с мен до края на видеото и пожелавам приятна седмица. Чао, чао!